мръсната вода. Видео ли правиш? Изтига! Той мисля, че му махам човека. Снимаш ли тя видео? Сериозно пристани! Рибай го за брега това видео. Можно им благодариш вместо да му снимаш. The roof! The roof! The roof is on fire! Ако направят супа от подлива, ще ядеш ли? Супа от подлива. А? Ще ям бе. Трябва да дойде. Ама не. Сам няма да ям. Знаеш колко е полезно? Супа от подлива. Знаеш колко е полезно? Колко? Много е полезно. Много е полезно. Изключително е полезно. Докази. Даже подлива дават на раково болни хора. Дуина. Бас. Какво? Да. Какво? Кога ще ми Никола? Не да го знам. Когато иска. Виж го е каква снимка прави, бе, Криси. Гледаш ли ти? Сега пак ли ще отвориш софтуер? Зловреден. Зловреден софтуер. Искаш ли малко Италия да ходим, а? Италия! Мен Ходим в Италия! Ще ходим в Италия! Какво? Ще берем портокали, те няма да берат като ягоди. Ще берем мартакали. Ти да ни, ако идем, да ни станеш пак портокалната коричка и да тъпиш портокали и това да ти е работа. Нали? Ти седнеш и да си белиш и една портокалче. Това портокалче. Don't talk shit. Fucking bitch. Ми как? Шибани плажа. Ми как да ти кажа с шип? Бич. Fucking bitch. Добре, Христо, Моля. защо така ще ти казвате? Защо така ще ти казвате? Ти гледай да изкараш сега. Тот са педери аз. Затова ли? Не знам, бе, Криси, не ме интересува. За какво така и какво така и... Еми добре, тогава Те, гледай да какво? изкараш до лятото и... Тогава ще гледам да изкарам до лято. Да, и като изкараш до лятото, да погледнем. Смачкам бус. Ама аз сега трябва да поговоря с нас, защото те май... Нашата мала. Май Ето на. не ме искат да се прибирам. Ето на. И директно ще им кажа, ако не съм добре дошла от дома си, да ми се каже с прав текст. Ето на. Това е нашата мала. А Нали? ти този филм да не мислиш, че ще остане. Това клип. Странна кола. Смотана. Дете ме заснел как е блеща истерично. Аз исках, как ти кажеш, да заснема, но... Няма да, този клип няма да се просъществува дълго. Да го знаеш. Криси, знаеш как се радвам? Гуги. Може да ми благодариш. Благодаря ти. Те да са.
Нашата мама. Мисля, че наследа. Кой не си? Знаеш, че новата мода е да се следят idiot. отпред, а не отзад. Нали? Който свет? Някъде го чух. Естествено. Там си имаш справедливост. Той господин. Не се иде. Повече си. Защо го смути така? Той изобщо не обърна внимание. Или той си е смутен по принцип. Да, те. Те. Виж какво купат се носи и целият в черно. Пълен мангал. Представяш се някакъв българин с въжни нинджа, черни. Black and white. Това мене как се смия днеска. Много ме бъзика това много. Не, че ме бъзика ми един гаден такъв. И вика, аз стигах вкъщи, нещо друго викам да изчиста ли. Ами там вика, това беше за преобличане, стаята изчистили. Викам, не мога да изчиста. Той не май тап. И вика, после аз тим си взимам някакво, вика на ония другия. Ето е нашата, пак дойде и взима повече от всички нас. Защото аз за един час 20 паунда взимам. И какво да направя? Какво да направя? Виновна ли я се чувствам? Не, естествено. Нещо те могат да кажат, примерно, тя трябва да чисти тук 3 часа и за 6 паунда, ама то няма какво да чиста повече. Точно така. Защото тя предните часа ми вика, аз се западям в туалетната седа един час и вика, В туалетната седи един час. аджиба да се молира, че Батата путка. пък аз отивам, изчиствам си го и тръгвам. Какво да седа в туалетната? Но те няма да хванат, защото им пука. Той стейшън е бая далечко. Тук е тази Мисля, нашата. че се опитваш да правиш някакъв такъв незабравим клип, който да... Впечатляващ. Да, с някакви реплички. Не, просто ще покажа с този клип какво представлява На кой ще покажеш? Лондон. На кой ще го покажеш? Това представлява Лондон. Това представлява. Това е много тъп. Това е центъра на света. Да. Лондон. Това е нашата махала. Скапаното им строителство. Ама аз искам да не присъствам на този клип, между другото. Ами, мисля, че държанието ми е истерично и неадекватно и не желая да бъде представено пред обществото. Ще бъде представено точно след 15 на минути във Фейсбук публикувано. Да, много хубаво. Публикувано и споделено с народа. Ето Ето тази го. джентълмен. Един бастун. Стига де! Минава. Не, бастун. Пълен такъв Ти си... смотан. BMW Alpine. Скапа. Зелена ограда. Не знам, трябва да помисля. Аз те мисля и премисля. Естествено. Пак не мога да Кой не мога да премислиш? Още веднъж. мисля и премисля. То се снима това. Това е истинско. Дес първия път като го видях, когато е много гадно. Много гадно. Въобще не съм се. Ама, знаеш какво мисля и това? Тук ще поразкараме малко забележително. Ти ще напуснем онен защото. Да, Добре.
Съгласен Не съм. сме ходили на... Ето ги прословутите Да, червени да. пощи. Добре, Червени чакай малко, нека да направим нов клип. пощичка. Не. Без мен. И без моето участие. Стига да е много мразно. Съм пълен идиот. Пълен простак. Никога не искам да ме снимаш. Наближаваме нашата смотана И къща. не става за операция. Ето след броени секунди ще Вижте, този цвят много се ми харесва озовем за пред това. Не е ли приятно? чудесен. Странно беше. Нека да се представя в покъде, че в бутни следващия път. Може да се преобличаш, ще те приберем. Ето е нашата капа. Не, това е нашата. Ето е. БМВ-то на тъпия казай. Ето бе. И горе там нашата стая отворена прозорец. Защото Ицо пуши трева. И Естествено. умирисва цялата къща. Отключвай вратата. Искам да го отбележа пред света. Това е друг свят. Естествено. Престани и снимай доставката без мен. Така. Пак ни че да хлопна. Това е лошо. Нейбърс ще колко е весел. Тъпия Нейбърс. Ами къп. Да, не съм много, не само един. Тъпия Нейбърс. Тъпия Нейбърс. Но прадна в устичките. На тъпия Нейбърс. Голямо не е, голямо да е. Кой както ме пуска стара? Ето ни е тъпата стая. И мирише на кенеп. Обясни за моя паляч. Камината е тъжния палач. Защо е тъжно? Защо е тъжен този палач? Просто че лаптопче, ленци. Тук, отвънка, това.